Надесно, бе. Надухай се, да, Иди бе. прям толкова учиш. Че да го базикаме после. Ай, сега ти е паднало да танцуваш с баба. Позволявай си, Волго. Добре, че е широко там. Чакай, сега трябва така направим. Бъде рука. То спусти от тук. А сега ще писам още по-хубаво. Аре, къде сте да поканя? Поканя, бе. Що църсе, няма проблем. Емоционално по-малко от теб, това Емоционално прилича. А тези песни съм ги слушал само... На Виториеската. Тя ще ме почна един бус. Като толкова искаш стари бусове. И кучето даже иска да...